на този талантлив човек, който днес ни е събрал. Аз искам да кажа, че и оттам да започна, че Драга Дюлгерова е не просто талантлив художник, не просто талантлив поет, не просто талантлив артист. Драга е един талантлив човек, приятели. И може би, ако това последното липсваше, тя не би успяла в внушенията си в нищо от всички останали неща, които носят радост на душата и които радват и нас. Така се случиха нещата, че в годината няколко от тези прекрасни книги, които виждам, сме правили заедно с огромна любов. В смисъл, аз в качеството си на редактор и на издател, но пак ще кажа първо на приятел, защото с обичащи очи съм гледала нейните стихове. Така както сега гледаме нейната изложба с обичащи очи. И същата експресия, която носи нейната живопис, същата устременост, същата накъсаност на диханието има и в поезията й, но това по-късно, когато Вили всъщност ще говори за тази поезия, по повод на новата й книга. Аз много така непрекъснато ми пълзеше на устните име, докато ти, Станчо, го назова Рьорих и неговите върхове. Винаги съм го осъзнавала и психолозите биха казали, че никак не е случайно това, че един художник рисува върхове точно и че изразява по този начин душата си и стремленията си. Сещам се за едно прекрасно стихотворение на Едуардас Межелайтес, където той казва: полетът ниско над земята вреди на поезията. А може би и въобще на живота и на изкуството. И при Драга, до толкова доколкото тя рисува небета и върхове, даже там, където не ги предполагаш, тя рисува пред планини и върхове. Мисля си, че очертава съвсем недвусмислено нейната човешка психограма и психограмата на духа й. Значи за експресивността и всичко това е ясно, защото тя не би била Драга Дюлгерова, ако не беше задъхана. В живописта, в поезията, в изказа, в песните, които пее и които сме имали удоволствието да слушаме. Тя не би била тя, ако не беше задъхана. И понеже днеска е по-особен повод, предвид на това, че е 5 декември. И на 5 декември Драга Дюлгерова има и личен празник. Наричат го гръмко юбилей. Аз се плаша от тия думи и някак си не бих искала да я затваряме в никакъв случай в такива рамки, юбилейни, годишнини и така нататък. Тя просто има днес рожден ден. Един малко по-окръглен рожден ден, но мъжката част в тази зала ще се съгласи, че тя е все така хубава и излъчваща. Оле! Въпреки въпросния кръгъл рожден ден, искам да й кажа, че много я обичам. Искам да й кажа, че тя е от малцината приятели, с които мога да тръгна на дълъг път. На дълъг път човек не може да тръгне с всеки го, съгласете се. И съм много щастлива, Драшко, от това приятелство, дори и когато не сме в Делника близко, дори и когато рядко можем да се усетим с прегръдка. Щастлива съм, защото си давам сметка, че приятелства, които оцеляват в продължение на толкова години и в продължение на толкова споделеност, но споделеност по най-висшия начин, чрез изкуствата, чрез начина на взиране в този свят, те са едно щастие.